Здравейте! Аз съм Мария Ламбова, това е В кадър. Предаването, в което разказваме вашите истории, такива каквито са. Намираме се само на няколко километра от границата с Гърция, а в този епизод ще ви покажем последните мохикани. Да, едва 4 души пазят живота в 2 ивайловградски села. Интересните им истории от селата Горноселци и Долноселци вижте сега. Горице ситна, някъде в най-източните дялове на Родопите, близо до десния бряг на река Арда, има едно необикновено място. Необикновено е, защото трудно може да се определи с една дума. Някои ще нарекат Горноселци призрак, други ще го свържат с красотата, а за трети името означава само едно – любов. Всичко пустим е тук. Много стабилна котва. Няма вълнение никой да ни обърне кораба. Думите са на 74-годишния Пей Йорданов, един от тримата постоянни жители на Горноселци, известен още като пазителя на селото. До преди 18 години мъжът живял в Кърджали. Когато се приселил в ивайловградското селце, заварил 20 жители. Днес останало само неговото семейство. Назад във времето. Знае се, че в района преди около 500 години идват преселници от Смолянско, Неврокопския край и Ловеч. Основният поминък по тези места тогава било кюмюрчийството. През 18 век, поканени от турски бей, повече от 50 семейства заминават за Мала Азия, за да работят. Основават и села там. Въпреки това, животът в Горноселци по тези времена кипял. За да се разрасне селото до 270 къщи, семейства, а тогашните семейства не са като сегашните с по едно-две деца, най-малко 7, 8, 9, 10, 11, и заживяват тук. Обратно в наши дни Горноселци е застинало. Училището, в което са учили десетки деца, е на път да рухне. От много от къщите днес не е останал и помен. Трудно. Как да ви обясня? Че през зимния период много опустяло. Няма с кого. Обясня, че половинката няма с кого да общува. С продуктите, с снабдяването, малко е критичен период. Трудничко. Ето имаше фирма, която снабдяваше тук с подвиждан. Той с хляб, с всичко тия неща, обаче зимния период затруднено е. Само на 5 км от Горноселци е Долноселци. Път до там дори няма, а вариантите за придвижване са няколко. С джип, на магаре или пеша. Отиваме до Долноселци, това ли е единствения път? Да, няма друг. Трудно е. При години сме вече хората тук и към тия условия. Що не отивате някъде другаде? Бил съм и другаде, но тук, спрямо възрастта вече, отговаря за моите условия. По-добре, по-спокойно, в много отношение. Всъщност, пазителя на Горноселци отива при пазителя на Долноселци. Нещо такова се получава. Обменяте ли си съвети как да пазите селата? Може, хубавото е, че и положително, че ни идват, много сме откъснати от централните пътища и ни идват други така, да нахлуват. Запознайте се с Бай Колю, на 82 години, последният обитател на Долноселци. Здравей, Атева! Здравей! Много куда да види и нашето село и към Ладовите, и другото село и към същото. Само, че е малко по-разреден като него. Веднъж седмично в четвъртък тези двама мъже се срещат, за да поговорят. Основната тема е ловът, защото и двамата са ловци. Когато Пейо не дойде с джипа, Бай Колю поема по 5-километровия черен път,
с магарето Гергана. Малко трудно е, но това като свикнява, не му трудно много. Гергана. Това е проводно средство. Тук съм бил, магазинер съм седял тук в това село, горе долу 9 години, без някой месец. И в горе село като домакин, от 83-та година до демокрацията, като дойде до край. Бях домакин там, обаче пенсионирах, а някакъв домакин като общ работник. Взел 150 лева. Как се оцелява с тия 150 лева? Ами, за хляб, захар, олио. Слънце, ай, дошко. Колко пъти така идва тук хляб? Ми, в седмица за един път идва. До Горноселци? До Горноселци. И ти с Гергана? С Гергана отивам до 5 км, хляб да взимам. Бай Коло е родом от Долноселци. Разказват, че в миналото и тук живеели десетки. Имало дори начално училище. Преди 4 години последното семейство напуснало населеното място. Преди 2 години починала и съпругата на Бай Коло. И така, той останал съвсем сам. Ти тук имаш телевизия, нали? Всичко имаш. Йо. Нещо ни ти е мощно, ни ти липсват хора. Ама къде този телевизор, не знам какво ще правим, телевизор. Всичко знам, какво става. Добре, кажи ми, сутрин ставаш и каква ти е работа? Сам самичах цяло село. А, самичах. Годните, нали? Вечер ги прибирам, сутрин ги пущам. Мъжно ли ти е за Долноселци, че така остана само много. Че? За в бъдеще? За в бъдеще още 50 години да караме. Покот дойде. Да попиташ тези двама мъже мечтаят ли за живот в града е излишно. Нито единия, нито другия иска апартамент в блок, магазин наблизо или дори асфалт. За всички постоянни обитатели по тези места е достатъчно да има ток. Другото те го притежават. Природата, щом казвате водата, да не говорим за другите неща. Нека работя с Бога и колкото да се вграда. Кое му е хубавото на живота тук в Долноселци? Хубаво тук, дали да изляеш от цялото, да вземеш пушката на работа, да погледнеш тук изювира. Да еш отдолу из юра да ванеш някоя рибичка тога за един-два тегана. Има един вариант. Като идем там, тази свобода тук, където тук имам, това каквото си пожелая, го извършвам. Става въпрос в кръга на селото тук. С тия условия, които ги разполагам. Но в града ще идва в пенсионерски клуб, за 1-2 часа, сначала спак в къщи, гледаш телевизия, пак там. Еднообразие, еднообразие душите. Всеки момент много си ходя. Всеки момент, но никога няма да ходя. Не е приятно тук да договорим на тази тема никога. Всичко става, ако един от двамата нещо стане самостоятелен, естествено, че се придвижи. Няма как да преживееш. Много опустяло селото. Изварено много. Очаквам поне някои от тия по-младите пенсионери да кръстат така. И ще дойдат. Имам това чувство, че ще се насели. Горноселци няма да изчезне. Никога. Самотно в Горноселци и Долноселци е само в делнични дни. В почивните населението в двете села се увеличава поне десетократно. Причината – никой от потомците на някогашните жители не е забравил корените си. И
Ние сме от групата местни хора, които си поддържат дома и е като зона за отдих. Всяка събота и неделя ловците и в повечето време вече сме пенсионери и повече време прекарваме. Ние си поддържаме връзката. Къщата горе-долу се запазихме, обновихме си и се идваме за почивки събота и неделя тук. И докато силният дух на двете села пазят постоянните жители, сърцето е ловната дружинка. Общо тя наброява повече от 40 ловци. Редовно се събират малко над половината. Всяка събота и неделя тук имам по 20 човека. Дружинка имаш, не си сам. Дружинка имам горе са, не? Там идват тук с жуповете. Нали гледаш пъти как я разбита сега тя жупа? Ако идете по речето на някоя река или язовир, всички са рибари, така е тук. Значи, то им е вродено от Балкана, нали, още от хилядолетия назад лова. По този начин се изхранват семействата, но превърна се с годините в спорт и треска. Значи, това или ти е заложено вътре с ловец или не. Все са по-млади момчета идват тук. И това от нас ни, как да ви кажа, подмладяване. Защото като дойдат, като се събират в ловната стая там, ни видяхте и весело става. Особено когато има успех в лова, още по-добре. Събота и неделя идват и други хора тук от Ивалоград. От Ивалоград и от окръга идват, гостуват на дружинката. И създават по-друга атмосфера. Така. Следно, че не е същото село. Единството си всички потомци от горноселци показват като организират благотворителна кампания през 2010 година. Със събраните средства е направен ремонт на паметника в центъра на селото. Изцяло е възобновено и читалището. Поддържате читалището? Да, ние го поддържаме. Той се за нас. В принцип няма как. То е като неразделна част от дружинката и от селото. Нали, знаете, че настояще и бъдеще без минало не може. Ние трябва да запазим това, което са изградили нашите деди, родители и така нататък. Както ще се надяваме и нашите деца да поддържат това, което ние надграждаме. Най-голямата болка на всички от горноселци се оказва църквата Свети Атанасий. Това е един от най-красивите храмове в Ивайловградско. Огромната каменна бяла сграда е с площ от 320 квадратни метра. Построена е на най-високото място в селото и привлича погледа на всеки посетител. В 1851 година е открита църквата. Тя е започнала 10 години по-рано строителството, но за отбелязване е, че този турски бей, Якуб бей, който приютява първите българи в Мала Азия, е направил дарение на железата. До тогава трудно може да се издигне храм православен над земята. А тук едно, че е избрано най-високото място, второ, че е построена най-голямата църква, може да се твърди, в Южна България. Знае се, че майсторите, които построили храма, били от Смолянско. Единият от тях дори загинал на строежа. Историята на храма Свети Атанасий е повече от впечатляваща. Сградата е палена два пъти – през 1877-78 година и през 1912-1913 година. Смразяващите следи от огъня все още личат в конструкцията. Турците, 13-та година, при разорението е напълнена с снопи. Знаете снопи какво са. И оттам са тези следи по стените, оттам са тези кривини по желязото, обаче църквата си останала непокътната. Като поколение сме длъжни. Ако преди години, и то в турско робство, два пъти след това е горена църквата и е възстановена,
точно нашите поколения са длъжни да я възстановят. Защото хората тогава са я строили, турците са я горили, но онова, което и за девиз си избрахме, събора, който беше посветен на 100 години от събитията, паметника разказва и избитите хора, и изгорените хора, и в църквата, и извън църквата. Ние трябва да направим необходимото да я реставрираме, да я възстановим. Годините минават, но времето не прощава на църквата Свети Атанасий. Светата обител е поругавана няколко пъти по времето на комунизма и в наши дни. Мястото привлича кръци и иманяри. Накрая се стига до пълното ограбване на църквата в Горноселци. Камбаната един път беше открадната и я върнахме. Втори път беше окачена, вече камбанарията беше паднала, беше тука и при неизяснени обстоятелства изчезна. Който и да я види тази камбана, където и да я види човек от Горноселци, ще я познае, защото е пробита от шрапнел. Иконите, поне аз знам това, че в един определен момент беше започнала разрухата на църквата и 72-а година човек, който отговаря за културата на Ивайловград, е дошъл с една ласка и ги е натоварял. Оттам на нататък, къде са отишли, един Господ знае. След демокрацията идва една група от Момчилград и започва с един тукмак, където е голяма плоча, чукат и ровят. Чукат и ровят. Видяли, че има дупки под мазилката и помислили, че там е скрито злато и започват да ровят. А това е направено за по-голяма акустика на църквата. Въпреки, че е обирана, палена и поругавана, църквата няма да бъде унищожена. В това вярват местните. Разказват и за поверие, свързано с царския орел, гравиран точно над входната врата. От много стари хора знаем, че когато майсторите са изградили църквата, са казали, този мрамор сигурно ще се напука. А ако се напука мрамора, значи църквата няма да падне. Няма да падне, не че ще падне. Но мрамора може да е напукан и от огъня. Днес с болка в сърцето всеки, който е свързан с Горноселци, поглежда към храма. Хората вече веднъж събирали средства, за да направят църквата достъпна за посетители. Фактически със средствата, които събрахме около 12 000 лева, направихме това. Подмени се пода на църквата, направиха се вратите, това се осигури достъпа, че може да се влезе, да се запали свещичка. Хора подариха икони, дарове подаряват, посещават в събота, в неделя, по друго време, по празници. Оказва се, че това е крайно недостатъчно. След всичко, през което е преминала, прекрасната сграда се поддава на времето. Конструкцията е нарушена, измежду керамидите на покрива избоява различна растителност. Така, въпреки поверието, заплахата скоро църквата да падне е съвсем реална. Покрива да я направим. Да не, за едините поколения да остане нещо спомен. Да видите тук, какво досепят, как са живели тук нашите родители, прадядовци, всички. Това е желанието на тези десбесни тук. Но да се сбъдне. Поради огромната площ на покрива, сумата за ремонт също е непосилна за хората от Горноселци. Те обаче не се отказват, а търсят варианти. Набират се средства на дарителска сметка, където до момента са постъпили 8500 лева. Търсят се начини и за външно финансиране. Искаме точно покрива и за този
проект, който сме изработили, независимо по каква линия, да ремонтираме покрива. А с покрива вървят и колоните, и обтегачите, и това място тук, което евентуално може да се носи. Това е стоеността е 110 000 лева. Ние трябва да направим необходимото да я реставрираме, да я възстановим. И тъй като е много голяма църквата, изисква много средства от 500 до 700 000 лева, ние отидахме на варианта да на части. Проект ни направи един Росен Рашков, непознат за нас млад човек, но безвъзмездно направи проект с всичките му изисквания, защото той работи в тази област, направи проекта, ни е готов и искаме да кандидатстваме по европейска програма. Отстрани, задачата да бъде спасена църквата Свети Атанасий изглежда съвсем невъзможна. Реално обаче, ако се обединим, тя е изпълнима. Целта е повече от ясна – да бъде запазена историята и най-вече вярата за нашите деца. Гордея се, че съм свързана с това село. Изключително много ценя хората от Горно селце. И когато направихме събора, трябва да ви кажа, че и в момента изтръпвам от девиза, който е на един изключително добър поет от съседно село, сега живее в Свиленград, Ивайло Балабанов. Девиза ми беше земя горена, мъчена и клана, но българска останала до край. Това е характерното за този район. А хора с такъв патриотизъм, с такъв дух, трябва да бъдат подкрепени, да бъдат разбирани и да бъде съхранен той. А един от моментите е тази църква. Имате ли надежда, че ще видите предишната и красота? Ако поживеем по-дълго, надявам се. Но знам, че близките няколко години няма стане. А надеждата, тя е тази, която крепи всички нас. Тя е тази, която държи и горноселци, и дулноселци живи. Не за друго, а защото именно по тези места среща си дават миналото, настоящето и бъдещето. Обединяват се и млади, и стари, за да запазят най-скъпото, родния край, мястото, където сме истински щастливи. Щастливи сте! Много повече, отколкото на тази възраст някой друг. Ако бях в града. Тия хора, ако се отидат, надявам се, други, които устаряват да се връщат. Да има живот. Да има живот. Значи тук поимака е, нали, беден край. Няма от кой издържат са камъни, общите работници в строителство и така нататък. Значи просто Ивайло град малко е ограничен, най-близкото населено място е на 65 км. И оттам идва. Заводи се закриха, нали, в процес на демокрацията и затова обезлюдя малко краят. Но надяваме се, нали, с годините нашите бащи, като се пенсионират, примерно се върнат дни. Оптимистите? Еми, налага се. Има млади хора, които в момента закупуват къщи, нали, мои познати също. Тая година три къщи купиха тук. Нали, да сме приятели, да се съберем, когато ни е приятно да сме заедно. Къщите не са много големи, но достатъчно две семейства могат да преспат. Ние чрез къщите, чрез своето присъствие искаме да го възродим. Но нека символа на селото, църквата, да ни помогнете. Погледнете ни, както се казва, както казва българина, с едното око погледнете горно селце. Да възродим този край, да възродим този български дух. Ако случайно решите да попаднете в един малко по-различен свят, трябва да дойдете точно тук. Хората, които живеят по тези места, ще ви изненадат, ще ви очароват, дори ще ви очудят. Заради прекрасните гледки, сърцето ви буквално ще спре. Най-вероятно ще усетите и малко тъга, защото целият този бит и култура изчезва.
Това е всичко от нас за днес. В кадър може да откриете на сайта на ETV, във Facebook страницата или в канала ни в YouTube. От екипа ни, довиждане!